Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Вчера се появи информация, която няма как да не привлече вниманието. Става дума за един много странен сюжет. Помните обвиненията срещу бившия военен министър Николай Ненчев, които му бяха повдигнати заради това, че имаше една определена позиция по ремонтите на МиГ-29 и обвинението срещу министър Ненчев по това време беше, че обвинителният акт твърдеше, внесен през 2017 година, че е причинил реални загуби на РСК МиГ и че има пропуснати ползи за компанията. Съдът обаче, Софийски градски съд, обяви за невинен на Николай Ненчев. Сега обаче прокуратурата обжалва решението на Софийски градски съд и има призовка от Софийски апелативен съд за това, че трябва да продължи на друга инстанция. Това наистина странно дело, което на практика сякаш идва да защитава руски, а не натовски интереси. Но така или иначе, сега ще си говорим с Николай Ненчев по скайп. Той не е в София. Казвам му добър ден и добре дошли в нашия ефир. Добър ден, благодаря ви за поканата. Изненадващо ли е това, че прокуратурата обжалва решението на Софийския градски съд и че този спектакъл ще продължи? Не, в интерес на истината, за мен това не е изненада. Очакван акт беше, този процес ще продължи. Бих искал да още веднъж да акцентирам върху няколко неща. По това дело се говори като че ли аз съм сключил някакъв договор на тъмно. Договор, за който никой не е разбрал. Нека още веднъж да кажа следното. Този договор беше обсъждан многократно в Комисията по отбрана. От всички политически сили. И получих много голяма подкрепа. Нека не забравяме, че този договор всъщност беше подписан от Министерски съвет. И нека не забравяме, че този договор беше подкрепен от Народното събрание с огромно мнозинство. Много по-голямо мнозинство от мнозинството, което по това време имахме в коалицията между ГЕРБ и Реформаторския блок. Така че твърде странно изглежда това. Сега аз всеки един конкретен случай нося и съм готов да нося своята лична отговорност. Да не говорим за всички останали ползи. На първо място бързи срокове. Много по-кратки срокове. Ние буквално получихме два двигателя и те бяха полски в момента, в който подписахме договора. Да не говорим за много по-низките цени, които ни предложи полската държава. Да не говорим, че тъй като сключваме договор с страна член на Европейския съюз, ние не сме платили и данъци и такси. Да не говорим, че получихме държавна гаранция от полската държава. Тоест, ние по това време, по възможно най-бързия и ефективен начин, решихме един казус. Ето, това е абсурдно в цялото това дело. И няма никакво друго основание да мислим, че неговия характер е свързан с това да се търси истината, защото истината е достатъчно красноречива. Тя е ясна и тези факти, които изложих, са достатъчно красноречиви. Според мен, прокуратурата се е, което е много опасно, се е поставило в услуга на една чужда държава. Вие много правилно в началото отбелязахте, че в обвинителния акт действително беше така. Аз бях обвинен за това, че съм причинил щети на една чужда, в случая руска компания. А никой не говори за защитата на националния интерес. И винаги съм твърдял това, че мен не ме интересува коя чужда компания съм ощетил. Интересува ме дали единствено и само съм защитил българския национален интерес и това е факт. Това би трябвало да бъде нормалния критерий за отсъждане в подобни ситуации, но тук като че ли се открива перспективата за качествено нова тема, защото вие наистина бяхте министър на отбраната и в качеството си на такъв сте извършвали определени действия в защита на българския интерес.
Сега обаче вие сте просто политик. И не мога да не ви запитам една такава ситуация, продължение около дейността ви като министър на отбраната. Какво ви подсказва днес като политик? От какъв нов политически проект като типология има нужда България? Извън всяко съмнение, темата свързана с евроатлантизма като че ли остава на заден план. И аз го казвам за пореден път с цялата си категоричност и в Народното събрание няма ясно изразено евроатлантическо мнозинство. Много силно се безпокоя от всичко това, което се случва, и темата свързана с членството на България в НАТО и в Европейския съюз е тема, която се поставя ежедневно, по няколко пъти дори. И виждам, че позицията на БСП в този случай е твърде странна. Те от една страна подкрепят членството на България в НАТО и в Европейския съюз, но във всеки конкретен случай се опитват да го представят в изключително негативен план. А от друга страна, директно да обслужват интересите на Русия. Така че със сигурност мога да кажа и трябва да работим, и ние вече работим в този смисъл, за изграждането, създаването на един изключително силен, единен евроатлантически проект, който да отстоява по възможно най-категоричния начин интересите на България в тези две институции. А вие всъщност сега ни съобщавате, че работите по изграждането на нов политически проект, построен върху евроатлантическа ценностна основа. Никога не съм представил да го правя. Винаги съм работил в този смисъл, пък и БЗНС е политически съюз, който много ясно и последователно е следвал тази политика в последните 100 години. Дори. Нека не забравяме, че ние имаме история в този смисъл, и българската рота в НАТО, и дейността на българската политическа имиграция и БЗНС по това време, по възможно най-категоричния начин поставяха въпросите и в голяма степен спомогнаха този процес да се развие и бъде осъзнат от българското общество възможно най-бързо. Така че да, отговарям положително на вашия въпрос. Работим в този смисъл. Надявам се в началото на юни да обявим намерение в този смисъл. Началото на юни? Това е много близо. На юни. Да. На следващия месец, в началото. Следващия месец, това е доста близо като хоризонт. Това означава, че... Да, ще обявим намерения. Доста сте напреднали. Надявам се. А това може ли от сега да се каже дали би било нещо по-разширено, приличащо на коалиция, коалиционен формат или единен партиен субект би било? По-скоро, на мен ми се струва, че ще бъде в коалиционен формат, но настоявам в този случай така всички политически организации, граждански съюзи, неправителствени организации да имат много ясно, още веднъж подчертавам това, ясно изразено отношение към членството на България в Европейския съюз и в НАТО. Добре, обаче... Такива хора, много за голямо съжаление, не сме един, и това като че ли направи възможен пробив. Но въпреки това, ние сме свидетели на различни социологически проучвания, които много ясно сочат, че все пак така подкрепата за членството на България в Европейския съюз е изключително голяма. Тук обаче има още една много особена... Бих я определил като разделителна линия. Един такъв нов евроатлантически проект, каква позиция би заел по теми като рестарта на атомната електроцентрала Белене или строителството на Балкански поток, или как се... Балкански поток, да, така е българското превеждане на турски поток. Моята позиция винаги е била последователна в този смисъл. Ние не получихме никога достатъчно ясни доказателства за това, че този проект е ефективен. Да не говорим за щетите, които той би могъл да нанесе. Да не говорим за това, че така и икономически не беше обосновано къде този ток, това електричество ще се изнася. Така че там 2 милиарда, това е много голям проблем.
Говорите за Белене. Над 2 милиарда са разходите до момента и действително трябва да бъде намерено решение, но не по този начин. Категорично против изграждането на тази централа съм, винаги ще бъда и ще отстоявам тази позиция, разбира се. А по темата за Балкански поток? Ние сме за диверсификация. Имах поредица от разговори. Идеята е този Балкански поток да бъде така използван не само от страна, не само за руски газ, а да има и друга опция. Сега, не съм достатъчно добре запознат с намеренията, но всякакво, вие виждате, че и цената на газта, на петрола падна драстично. Виждате, че голяма част от така и Полша, и прибалтийските страни внасят американски втечнен газ, който се оказа и много по-евтен. Така че ние поощряваме действията в този смисъл и за пореден път ще го кажа съвсем ясно. Винаги съм бил и ще продължа да бъда за ограничаването на всякакви икономически зависимости от страна на Русия. Едно присъствие и една активизация на нов евроатлантически проект без съмнение би следвало да даде още един глас в полемиката какво да се прави с старите съветски паметници. Например, паметника на съветската армия в София, дебата около който замря. Има ли как да го съживите? Според мен необходима е воля и още веднъж ще кажа, липсата на ясно изразено евроатлантическо мнозинство е основната причина. Каквото и да си говорим, ние може да имаме чудесни идеи, но ако нямаме възможност и силата, ресурса да ги реализираме, това няма как да се случи. Да, обаче може запомни, да ги огласявате, може да ги съобщавате тези идеи. Ние не само ще ги съобщим, ще излезем с една много ясна, качествена и платформа с много ясни акценти в различните политически и икономически сфери. Ето сега, например, ми хрумва нещо, което много приляга на един нов десен проект да предложи. Пространството около паметника на съветската армия в градинката на парка на Борисовата градина да бъде обособено с собствено наименование парк в парка и всъщност паметника на съветската армия да бъде разположен в вътрешен парк, който се нарича било Ана Политковска, било, например, Аслан Масхадов, един човек, който се бореше за отстояване на суверенитет и човешки права в рамките на руската агресивна политика. Би било чудесно. И нека си стои паметника там. Има различни идеи. Много силно приветствам и това, което се случва в Източна Европа, там като че ли в Полша, в Чехия и Словакия намериха решение по всички тези въпроси. Не е трудно. А ние имаме действително категорична воля да работим в този смисъл. Защото винаги сме били последователни. По отношение на политиката, която съм водил, там има много ясно изразени тези, свързани с руското присъствие, руската агресия, руската инвазия, руските паметници, руската хибридна война, която и към ден днешен продължава да въздейства, да влияе върху българския политически живот. Така че, наред с всичко останало, имах една идея още в времето, когато бях министър, България да бъде център и да бъде организатор, инициатор на една такава световна международна конференция, защото руските хибридни атаки са навсякъде по света и ние да бъдем домакини и тук да има един постоянен координационен център, бе, темата е много чувствителна. Това също ще бъде част от нашата програма. Говори за всички тези фейк новини, за подвеждаща, невярна информация, която очевидно се координира много добре. Влизате обаче в пряка конкуренция в дясното пространство с Демократична България. Какъв вид сблъсък ще бъде това? Не бих казал. Вижте, на мен там малко ми липсва и антикомунизма, и ясното позициониране в дясно,
и което според мен е най-съществено липсата на диалог с тези хора. Не знам защо решиха и си повярваха, че те са единствени в дясното пространство и че те водят най-точната и правилна политика. Още веднъж, с голямо съжаление го казвам, там нямам никаква комуникация, въпреки опитите, които съм правил. Т.е. вие отчетливо ще се позиционирате като фактор, който обективно ще влезе в конкуренция с Демократична България? Допускам, че ще проведем поредица от разговори и много силно се надявам да намерим път към единство и разбирателство. Благодаря. Защото само още веднъж го казвам, един силен, единен евроатлантически проект може да спаси България от положението, в което е изпаднала, защото проблемите са много. Вижте, ние започнахме с делото срещу мен. То е достатъчно силен и ясен аргумент какво се случва в държавата. Но наред с всичко останало, с всички тези нелепи обвинения, нека да подчертая нещо много важно. Прокурорката, която води делото срещу мен през цялото това време и загуби катастрофално, защото мотивите, оправдателната присъда на Софийски градски съд беше с железни мотиви. Всъщност тази жена сега е заместник главен прокурор. Тук искам да ви благодаря за това включване. Можехме да продължим, разбира се, когато бъдете в София, сте добре дошъл. Благодаря ви за включването, а ние отиваме към новините на телевизия Европа.